Здравейте, готини! Днес се намираме в колата на моя племенник и ще адресираме тук един проблем. Т.е. всъщност няколко проблема. Сега ще започнем с това какви са те всъщност. Започваме с тази коледна елха, която се наблюдава на таблото. В ляво грешка, която показва неработещ airbag, и в дясно грешка в ABS и ASR системата. Сега ще направим една бърза диагностика, да видим къде се намираме и какво точно трябва да правим. И започваме. Автомобила на контакт, кабел свързан с диагностичния порт и VCDS отворен. Така, тъй като няма да се занимаваме с да минаваме през фулскана, отиваме си директно на избор на контролни модули. И първото нещо, което ще изберем, са ABS модула. Така, какво имаме тук? Така. Датчик на задно ляво колело. Wheel Speed сензор, сензор за скорост на колелото, дава проблем в електрическата верига. Ще започнем с ABS. Имаме проблем с датчик. Какво представлява самата система, да разкажем вкратце. Това е датчик сензор, който следи скоростта на колелото. И как го прави? Имаме статор, който се състои от магнит постоянен с сърцевина от желязо и бобинка, в която се индуктира напрежение, когато магнитното поле на постоянния магнит се променя. Сега като седи на едно място, на извода излиза нищо. Как се променя това магнитно поле? Имаме една гривна с зъбчета по нея и тя върви много близко до постоянния магнит и всеки път, когато зъбче преминава покрай магнита, то променя магнитното поле, индуктира някакво напрежение в бобинката и тя подава някакъв сигнал. Като отмине зъбчето, магнитното поле се възстановява в оригиналния си вид и сигнала, който в общия случай е импулс, изчезва. И фактически, когато се върти гривната, получаваме едни импулси положителни. Всъщност може и да са отрицателни, според зависи как е вързана системата, които с промяна на скоростта на въртене на гривната си променя и честотата на тези импулси и така фактически системата разбира с каква скорост се върти колелото. Имаме 4 такива на всяко едно колело, двете предни, двете задни, и ABS модула с тях следи какво се случва с колелата. В случай, че натиснем много резко спирачката и блокират предните колела, в самия ABS модул има едни соленоиди, които са свързани с линиите с хидравличните към всяко едно колело. И този соленоид, като се задейства, може да прекъсне фактически подаваното към съответното колело налягане и така да предотврати блокирането на колелата. Той почва да прекъсва на импулси, това се усеща и на педала на спирачките, едно ритане обратно и фактически колелото почва да се върти на пресекулки. Ако така поразровите в интернет, има няколко видеа на тема как работи ABS, се вижда как при задействане на ABS колелото продължава да се върти, но ако е прекалено хлъзгава повърхността отдолу, то се върти на пресекулки. Сега ще видим. Проблем ли е датчика или е проблем самата букса? Аз си го имам този наличен, така че ако проблема с него, даже ще го изменим. Така, свалили сме си колелото и сега идва момента, в който трябва да локализираме въпросния датчик. Той е свързан с кабел, а единственият кабел, който отива към колелото, е този и завършва ето тук. Датчикът се държи към шенкела на един болт, 6 грам. Сега ще го свалим
и ще видим какво се случва с него. Вече си имаме нов датчик, който принципно се сваля доста лесно, но както е традиция при нас, лесно няма. Стария датчик отказа да излезне без бой, принципно се отвива тук болчето, да го държи и се издърпва. В такъв случай нямаше. Трябваше да свалим главината и да го избием от тази посока нататъка, защото беше тотално запекал. Но, каквото трябва, това се прави. Със сигурност проблема не ни е биоелектрически, защото буксата е в перфектно състояние и сега се надявам с новия датчик да нямаме повече тока. Сега движиме се с 40 и нещо км в час и сме пуснали вакуума да ни следи какво се случва с 4-те датчика на ABS-а и както виждаме и 4-те показват еднакво. Съответно и сега като излезна от контроля на ABS-а ще спре да свети индикацията. Я видим какво стана сега. Навънка се стъмни, аз още не съм снимал аутрото. Да довършим за ABS-а. Защо при неизправен датчик на ABS ни даваше грешка в електрическата верига? Причината е проста. Бобинката, която е вътре в датчика, е част от електрическата верига и причината на тази бобинка да даде фира е, че като старее датчика, пластмасовия корпус се напуква от старост, влиза вътре влага, корозира бобинката или нейните изводи, спира да правят контакт и така се получава проблем с електрическата верига. Датчика струва 10 на 20 лева нов, така че не се занимаваме да го отваряме и да го правим, купуваме нов, сменяме и караме. Това от мен за сега. Ако сте намерили видеото за полезно, дайте му един палец нагоре. Ако искате да видите други такива видеа с дребни ремонти по автомобилите, абонирайте се за канала ми. Чао и до следващия път.